Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Сега ще говорим за дронове, иновации при безпилотните летателни апарати и бъдещето на авиационната и космическа индустрия. Включваме от Дубай Свилен Рангелов, съосновател и главен изпълнителен директор на Dronamics. Добро утро! Здравейте! Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Господин Рангелов, какви са горещите теми на тази годишното авиошоу в Дубай? Голямата тема, за която всички говорят, е огромната поръчка за нови Airbus A321neo. Като става въпрос за над 200 самолета, които в основната си част ще отидат за Wizz Air, както и за още няколко компании от тяхната група на Indigo Partners. А когато... Тук настроението е все едно... авиационен сектор се е върнал обратно към нивата си, или поне така се усеща, защото за първи път имаме такова голямо авиошоу, където е също толкова добре посетено, както преди 2 години, и също такива големи поръчки за милиарди долари се сключват. Когато говорим за иновации в тази индустрия, какво ви впечатли, какво видяхте там? Нашата компания се занимава с дронове и безпилотни системи. Всъщност тази година, за разлика, това шоу се провежда на 2 години. 2019 година имаше значително по-малко дрон представители, сега са доста повече и от всякакви различни държави. Тоест, наистина има демократизация на технологията. Специално все още няма компании, които да се доближават до нашата по размери на капацитет на самолета, както и обхват на полета. И става основно въпрос за малки системи, но начинът, по който виждате всякакви държави да са изложители в този сектор, е много окуражителен за цялата индустрия. Господин Рангел, очаквате ли да има по-строги регулации за дроновете, включително за карго системите, след атаката срещу премиера на Ирак преди няколко дни? Предполагам, че сте чули и видяли за нея. Очакваме да има такова нещо в сферата на малките дронове. Значи атаката се била изпълнена с малки дронове, и всъщност колкото е по-малък един дрон, толкова по-трудно да се контролира кой го е купил, откъде го е купил, как го управлява. Когато става въпрос за големи компании, и големи дронове като нашата, ние оперираме от летища с сертифицирани апарати. Нашите операции са сертифицирани и е много по-ясно за властите къде и какво се случва. Тоест, хубавото от наша страна е, че с затягането на регулация за малки дронове наистина се увеличава безопасността за целия сектор. В България неотдавна също беше пусната за обществено обсъждане една наредба, която касае дроновете. Ще ви затрудни ли тя? Не, ни най-малко. Точно обратното. През 2019 година Европейската комисия прие регламенти, които внасят яснота в регулацията на дроновете. Тези регламенти влизат директно в националното законодателство, точно по същия начин, по който GDPR е валидно за цяла Европа. И смисълът на тези наредби е по-скоро да се внедри този регламент по начин, по който европейския законодател го има предвид. И да се подменят текстовете, които вече са противоречащи на него, останали от преди. Защо доставките с дронове все още не навлизат толкова бързо, колкото може би се иска на целия бизнес, който е зает в тази индустрия? Какво пречи? Какви са предизвикателствата? Законите на физиката правят един малък дрон, както тези, които Амазон рекламират от вече 7-8 години и все още не са пуснали на пазара. Един малък дрон, който е, да речем, 10-20 кг, ако регулатора изиска да му сложиш допълнителни системи за безопасност и те тежат още около 10 кг, той не може да отлети от земята. И това е най-големият проблем, понеже на тях се налага да летят в градски условия. Колкото е по-малък един обект, толкова повече трябва да се бори с всякакви ветрове и така нататък. И толкова
колкото е по-малък, ти се бориш за всеки грам и не можеш да му сложиш допълнителната резервираност в автопилотите и всички останали системи. Във вашата компания как се справяте с този проблем? Ами нашия дрон е просто много по-голям. Той е един тон, цялата машина, заедно с товара, с горивото. Тоест, ако на нас се налага да сложим 10 кг допълнително оборудване на един тон, е много по-различно. Това даже, нали, ще няма да се усети. Плюс това, нашия самолет, т.е. самолетна форма, а не мултикоптер, т.е. много по-безопасен е, когато винаги когато летиш хоризонтален полет, си много по-безопасен, отколкото вертикален полет. Кои са големите ви конкуренти в тази област на безпилотните летателни апарати в световен мащаб? Ами, за сега всички са се насочили към вертикално излитащи системи с електрически двигатели. Тоест, такива конкуренти с изцяло хоризонтален полет, с конвенционални двигатели, като че ли все още няма, освен във военния сектор, но те наистина не са. Те са много по-различен сервис оферинг от нас и де-факто не сме си конкуренция едни на други. Та все още имаме значителна преднина пред останалия свят. Споменахте военния сектор. Не проявиха ли интерес от различни страни към вашите разработки? Откакто сме стартирали компанията преди 7 години, получаваме такива заявки, но това не е нашия сектор такива запитвания винаги ги пренасочваме към тези, които в момента обслужат този сектор. Господин Рангел, вчера дойде официална новина, че Dronamics планира първично публично предлагане на пазара BIM на българската фондова борса. Разкажете повече за плановете ви. За момента, за съжаление, сме в така наречения тих период, т.е. не можем да коментираме. Един случай кажа, че става въпрос за дружеството Dronamics Capital, което е новосъздадено дружество. Но повече информация ще можем да споделим в идните дни пред аудиторията. Тогава може ли да кажете как се развива дружеството, какви приходи очаквате за 2021 година, например, на база на постигнатото до сега и какъв ще бъде ръста ви спрямо миналата година? Отново все още не можем да коментираме това. Но мога да споделя, че съвсем скоро ще предстои да представим черния лебед самолета, както и да в близките месеци да получим лиценз за извършване на доставки, който да е валиден в цяла Европа. Тоест, нещата в нашата група се развият наистина много динамично. Пораснали сме над тройно последната година и това е една от причините да го правим. Кажете няколко думи за черния лебед, този модел, който вече го анонсирахте преди време. Да. Става въпрос за стандартизиран самолет, който да може да носи 350 кг на разстояние от 2500 км. Реално с товароносимостта на един малък бус, който да може да лети с около 200 км в час и да прави доставки в същия ден на много изгодна цена. И това е разработката, в която работим всички тези години, заедно и с съпътстващите технологии за така наречените тромпортове, за системата за управление на флотата и всичко останало. И на финала, само преди дни, най-големият производител на биохрани в България, Smart Organic, се лисна също на пазара BIM на българската фондова борса. Там целта беше покупката на германски конкурент. Във вашите планове влизат ли такива амбиции? Да купите конкурентна компания или такава, която прави нещо свързано с вашия бизнес? Ами, не мога да коментирам отново в детайли. Само мога да кажа, че наистина не сме се захванали да правим такъв бизнес в държава, където над 70 години не е имал серийно производство на самолети, ако нямаме големи амбиции. Така че наистина ще се радвам да продължим разговора в близките дни и седмици, когато
вече имаме възможност да говорим публично за това. Благодаря ви. Благодаря ви и успех. Свилен Рангелов, съосновател и главен изпълнителен директор на Dronamics в ексклузивно включване от Дубай, където се провежда едно от най-интересните авиошоута в света.